Здравейте, приятели! Добре дошли в това видео. В него ще ви разкажа малко относно канала, за което ще си поговорим. В канала вече няма да има само ASMR клипове, ще има и други, като клиповете ASMR ще бъдат значително по-малко. Другите, основните, които са унбоксинг и всякакви такива неща. Отишла съм, купила съм нещо и примерно го разопаковаме заедно или го отваряме заедно, нещо такова, ще бъдат качени в този канал, а дейли видеята ще бъдат качвани в канала на Николай. Тъй, че да, няма да има вече само ASMR. Следващия клип, който ще бъде качен, да не се изненадвате. Всъщност следващия мисля, че е пак ASMR и последващия би трябвало да е unboxing. Няма да издавам повече, затова ви пожелавам лек и спокоен ден!